Който се вода по-къл на тебе? Какви с тези съкровища и поверия, карти, глупости, измислици и щуроти? Няма никакви съкровища в шоса. Щом баба е оставила картата, значи трябва да има. Какво стана, бе? Ами ти изобщо можеш ли да караш? Мога, бе. Защото ако има съкровище, те не биха могли да го открият. Да, ама не съм поне малумен престъпник. Готък. Буклук без 1 лев. Баба е оставила тая карта, защото като сме в този свят, ако намерим някъде едно дърво, може да има съкровища. Всички хора са казвали за те съкровища и аз съм чувал от малък. Кое е това? Това е костенурка, бе, носи къща на главата. Като нас. Пътешества. Освен ако някой от тях не притежава дарбата или не е един от избраните, които могат да чуят света и да докоснат невидимото. А може ли невидимото да бъде видяно и неизреченото да бъде чуто? Мъглава. Филм «Пътешествие» из тайните откровения на България.